Знаеш ли, че има натурална съставка, която действа като метформин, без да е лекарство? Берберинът често е наричан естествения метформин, защото влияе на едно и също нещо – начина, по който тялото управлява кръвната захар. Представи си метаболизма като ключ. Когато този ключ е заключен, тялото по-лесно трупа мазнини и постоянно си гладен. Берберинът подпомага отключването на този процес, като забързва метаболизма чрез активиране на АМПК, така наречения метаболитен ключ в клетките. Или казано по-просто, механизъм, който казва на тялото: използвай енергията, не я складирай. Затова хората усещат по-добър контрол на апетита, по-стабилна енергия и по-малко пристъпи на глад за сладко. В берберин комплекс са включени берберин, цейлонска канела и биоперин. Това е формула с тройно действие, създадена точно за хора с инсулинова резистентност, наднормено тегло и висок холестерол. Ако искаш натурален начин да подкрепиш метаболизма си, кликни на линка и разгледай берберин комплекс. Тялото ти ще ти благодари.